Здравейте! Днес ще ви покажа как можете да направите презентацията си малко по-интересна и интерактивна в Canva. С определени клавиши на клавиатурата можете да активирате различни ефекти директно върху екрана. След като натиснете бутона Презентиране, ето тук горе, и стартирате вашата презентация, идва и забавната част. Не е нужно да запомняте абсолютно всички клавишни комбинации, тъй като отдолу те се появяват. С буквата Б замъглявате вашият екран. С буквата Q показвате на учениците, че трябва да пазят тишина. С буквата О се появяват балончета, а едни от моите любими са буквата С и Д. С С се появяват конфетите, с Д барабаните, а пък с У може да спуснете завесата, след което отново като натиснете У, се отваря. И последният бутон е буквата М, с който изпускате микрофона, за да привлечете внимание. Това са малки функции, които лесно можем да пропуснем, а всъщност правят презентирането много по-забавно. Надявам се да са ви полезни. А вие знаете ли за тези клавишни комбинации? Споделете долу в коментарите. До скоро!